Още утре да започне работа по бюджета и в рамките на две седмици да има проектобюджет с 3% дефицит, обещава днес новият финансов министър Асен Василев. Какви са предизвикателствата пред публичните финанси? Ще се справи ли новото правителство с скорошно присъединяване на страната ни към Шенген и еврозоната? Ще коментираме с икономиста и бивш депутат Мика Зайкова. Здравейте! Здравейте! Добър вечер, добър вечер на вашите зрители! Преди всичко обаче, как виждате хоризонта пред това трудно сформирано правителство? Знаете ли, днес цял ден от обед до 4 часа, докато гласуваха правителството, слушах много внимателно. И докато слушах, си задавах няколко въпроса. Първо, почвам отзад напред. Слушах господин Христо Иванов, който обясняваше, нали, че в името на България, на народа, са направили някакъв страхотен компромис, за да може да има това правителство. И зададох въпроса. А този страхотен компромис, той не можеше ли го направи в първия мандат, когато преговаряха, или тогава беше невъзможно и трябваше да дойде техния мандат, да да вземат правителството и да го направят. А в тази връзка си зададох втория въпрос, нали, слушайки академик Денков. Аз изключително уважавам учените и техните постижения, но слушайки това, което казаха политиците, че компромисът е свързан с България, с народа, нали, такива жертви са направили, си зададох въпроса, ами къде са тези жертви в техните приоритети? Слушах приоритетите и трябва да ви кажа, че не чух нищо за неравенствата, за бедността, за доходите, за инфлацията, за развитието на образованието, което е в кошмарно състояние, между другото, за здравеопазване. Това са все сектори, от които зависи, в които стои основата и държавния бюджет. Нямаше такова нещо. Да, хубаво е да влеземе в Шенген и в еврозоната, ма не през задната врата, а да влеземе като достойни, нали, членове на тези структури по проста причина, че не може при един дефицит 6,4% или 12 милиарда близо, нали, 11,9, ти да обещаваш, нали, господин Асен Василев, че за две седмици ще направиш бюджет и той ще бъде на 3%. Първо, защото ще ми извините, няма ли как, но да ще ви кажа това, точно това, което мисля. Първо, господин Асен Василев не разбира от бюджетиране. И това много мои колеги са го казали. Той трябва да го направи с екип. Екип, който обаче има, нали, има и професионалните навици, знанията, да му помогне, и пак няма да го направи сигурно за две седмици, но да речем, че един здрав екип може да направи за две седмици бюджет. Може да го направи, само че къде е този екип, нали, ще го уволняват от директорите на дирекции до горе. И ще правят директорите на дирекции не държавни служители, а политически екип, който може да го уволняваш, когато си поискаш. Извинявайте, само да си довърша изречението. Работата е там, че до господин Асен Василев май не знае, че хората в Министерство на финансите са много изплачени. Нали, познавам много хора там. И че много хора си мислят да си подадат оставката. А той самия не е разполага с такъв екип. Нали? Ако той е най-знаещия там, горко на този бюджет. Така че му трябва екип. И не бива да се уволнява така, лободешката, извинявайте за израза, а да уважаваш хората, които знаят, могат и могат да ти бъдат полезни. Защото наистина в държавния бюджет има политика, има политики, но ако
ти нямаш знанията и уменията да го направиш, ще му бъде много трудно да осъществява дейността. Защо са изплашени хората в Министерството, казвате? Изплашени са от намерението за съкращение. Той ли е обявил, че ще прави такива съкращения? Не. Хората слушат записи. А записа, който изтече да, от Националния съвет, имате предвид? Кой е записа, който и аз чух? Разбира се, и вие сте го чули. И, нали, и това беше много грозно. Много грозно. Никой не е опровъргал този запис, значи това действително е говорено. Нали, не харесвам подслушванията и нали, такива подходи не са правилни, но това, което вътре се казва, е много страшно. Добре, очевидно е, че до 10 юни няма да има прият редовен бюджет. Да, няма да има. Какво и най-важното се случва, докато бъде прият? Че днес беше вторник, нали? Да. До края на седмицата колко работни дни има? Точно три. А, три работни дни. Знаете ли, че за да направиш закон за продължението на продължението, ти трябват две четения, между които трябва да има три дена. Те намалиха между първо и второ четене периода на три дена. Да, но ако в понеделник, а тогава е 12-ти, не 10-ти, 10-ти е в събота, нали? Ако в понеделник това не е факт, нещата стават много-много страшни. Продължението на продължението ще бъде изтеглено обаче от парламента. Не е продължението на... Те ще изтеглят проекта за бюджет. То ще бъде изтеглено, защото те не могат да направят бюджет, а до 10 трябва да има поне някакво решение, казвам поне, някакво решение за тавана на заемите. Нещо като в Америка. Ние сме още на 17 февруари тази година, ние достигнахме възможния таван да взимаме заеми. И след 17 февруари вече не можем да вземем един лев без да има нарочно решение. Да, то е решение и е в едно четене. Но някой трябва да го вземе, защото ако няма откъде, аз ви питам как на базата само на приходите ще могат да решат всички разходи, които им предстоят. Не говоря за бюджета, той е доста раздут, него всички разходи по министерствата са доста раздути, но за да се достигне 3% дефицит, знаете ли от кое се притеснявам? Притеснявам се първо, че икономиката ще бъде декапитализирана. Тоест първо ще се посегне на капиталовите разходи. Нали? Първо ще се посегне там. При положение, че инвестициите в България не са бол. Че България се намира, е създала такава инвестиционна обстановка, че инвеститорите гледат страни, а не към България. Независимо, че служебното правителство чете, че има 10% ръст на инвестициите. Да, разбира се, когато дойде един инвеститор иска да купи трите телекома, ето ти ги 10%, но това няма да реши нито енергоемкостта на българския реален сектор, нито ще реши техниката и технологията, която е на нивото на средата некъде на 20 век. Тоест, за да има ръст, трябва да има ръст на добавената стойност. Тоест, трябва да има нова техника и технология, подплатена с подходящ потенциал човешки. Иначе не става. А това става с инвестиции. Или пък ще вземат не само от държавните, но може би и от частните предприятия, така наречените свърх печалби, което означава, че те самите няма да могат да инвестират в подобни неща, нали? И ще си останем на нивото на средата на 20 век. Е, тогава ви питам какъв износ ние ще правим и каква добавена стойност висока ще имаме. И да не говорим, че света
се намира в тежка икономическа криза, че вече нашия основен търговски партньор Германия е в техническа рецесия. Нали? Две последователни тримесечия има намаление на брутния вътрешен продукт и че ръста на нашия вътрешен продукт, дори това, което е написала госпожа Велкова в нейния раздут бюджет, а 1,8 няма да се случи, защото нито една световна финансова институция ни не дава ръст повече от 1,3. И то е съвсем резонно. Нали? Това се постига с висока добавена стойност, както на услугите, така и на реалния сектор. Казахте за огромните разходи. Има ли опасност? Има, защото за социалните разходи и пенсии. Нали, разходите на отделните министерства, кой каквото е поискал. Това е първото. Второто е, погледнете структурата на Министерския съвет. Как тия депутати не седнаха да помислят върху структурата на Министерския съвет? Извинявайте. Значи, не тези, които работят в целия обществен сектор, а говоря за чиновниците, тези, които са в администрацията. Те са малко под 464 хиляди, поне според НСИ. Аз ви питам, как може една България, в която вътре живеят не повече от 5 милиона, която има бруден вътрешен продукт, който е на една стотна част, да речем, от американския брутен вътрешен продукт, да има такава администрация, а защото в Америка цялата администрация, като вземеш Сената, Конгреса и всички структури покрай тях, заедно с там ЦРУ, FBI, всеки структури за сигурността, имат три пъти по 400 хиляди. А ние с нашите 5 милиона, с нашите 150 милиарда брутен вътрешен продукт, който евентуално ще стане, нали, ние имаме такава 18 министерства и те вътре са пълни с... Аз не казвам. Казвам ви, че България пазара на труда на кота нула. Ние нямаме специалисти. Тези специалисти с висше образование в министерството с една малка преквалификация могат да отидат в реалния сектор и да вземат много повече заплати, защото техните заплати са много ниски. Нали? Това са последните ви думи. Приключи времето ни. Благодаря за този разговор. Имах благодаря. Много работи да кажа. Икономистът Мика Зайкова, гост в студиото на Prime Time. Продължаваме с новините.